That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the Ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the Ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly, to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Ama abi o yüzden.
Merlin's beard. How did you... Ученци. We did. Hang on! The key! Give me your hand! Accio! Аз се опитваше да Are нахапне, you май. alright? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Пи. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. Някаква But that key you пещера. discovered was clearly a port key. Port key. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. Да го намалим, викам, че май е височко. Добър ден. Добър да е. Така. А. Петко, да ти питам нещо. Питай. За 3070-ката ми, кой Ryzen е най-добре? X3D. 5800. За най-много FPS на Full HD, да. Иначе за тънки пари, много ядра, голям перформанс, 57. Farther from И да е London than the хладен. carriage traveled. На половина. 57 кой? Хикса? Sir, those ruins. Ще ми стане ли? Да. Ще стане. Дънто ми е такова. Фиолетен. Голям. Да, стане. 5450 беше, нали? Трябва да стане. Биоса, виж си последния. Биос апдейта, виж какво пише на него и това. На QVL трябва да стане, виж го. Как да го видя това? Е в сайта на срок. Ама става, той поддържа. Absolutely, sir. Аз. Let's see if we can find a path, however faded it may be. И... Стримаш ли в момента? Да, бе. Гледам игричката. Mind your step. И аз да Си развърта взел. тази пръчка. Грубо казвам. Купи ли Where do или? you suppose Yeah. your wife got the port key that brought us here? Върви A добре good иначе. question. Да. Miriam spent Добре, years 120 searching for FPS, evidence Frame of a Generation, бил. long-forgotten form of ancient Включил ли си това? Всичко е на макс. RTX, RTX-а като го включа от 90 ми пада на 60. и Ancient Те ще Frame Generation оптимизират. помагат така при мен. A powerful magic wielded by a rare few. Абе, тук те дни Seems to направиха have been lost to апдейтчета и беше добре. Добре.
О, и аз. Всички деца бяха ухилили, да я знам. Много ми харесва, човек. Вчера минах последния мейн квест и имам 42 часа ли колко си. А имам още сайд квестове да правя, да Много събирам. синглплеери игри взех и върших добър. И аз съм така, човек. И Red Dead Redemption съм още в началото, защото си изтрих сейфовете. И те не са ли онлайн? Не, аз преди играх от нашия магазин. Ага. Аз да вече от истинския магазин взех. И дай после нали купи, ама можеш ли да прехвърлиш сейфовете? Не, аз ги изтрих. Кой са тук? Питай ме, що ги изтрих. Но нищо де. Тя се е интересна. Да, Да, Witcher 3 имам. Аз съм я привъртал, ама се я купих и я захапах пак с всички сайт квестове. На И не 100% имам да да видиш. играя. Да, Sons of the А не е моето. Forest, мисля да я пробвам. Обаче ще я чакам в... Еде? А. Добре, с това стреляме. Няма да я купувам, ще я чакам. Тя има вече. Има Има, ама само руски език има. А, Не ми харесва само на руски. това как се по-разумно. Чай, че леката мишка ми се зарежда, съм става тежка, но тя веднага ще се зареди след малко. Че имаш само 30%. Трябва ли да ги бия те, бе? Защо ми светят? Има някакви благинки ли по тях? Не. Тук се така... Да се Се кефиш. тренира. Да. Ами, ако ти харесат този вид игри, ще се заребиш яко. После като вземеш да правиш комбота с магиите. Там ли? Качваме се, айде. Този чакат. 4080. Ти си на next level. Ти си на 6-та версия. Как беше това? RAM всичко на DDR6. Лидер 5. Нали? Даже ще я сменям. Да, ще ми остане картата си процесор. И процесора ще смениш. Ще минаш на 9-та генерация. 13-та. Аз съм Ай, на... 9 имам предвид. Да. Съм 12-та в момента. Да. 12700 клок. По-търмане. Не трябва да сме ние от модерните. Абе... Ти Ама при Warzone тебе- играли или така ми се струва? Warzone. Да. Call of Duty играх ония ден. Да. Не беше Warzone. Ай, Warzone пусках, бе. За малко. М2, да. Защото и аз се имам. Аз пусках първо онлайна и пуснах една май игра. Витовото Objective Details. Добре, значи В. Така ли? Трябва да ги задържам. Explore the Ruins. Добре. Professor, Значи it's ни a Р. mural of some kind. Роли за пара. Perhaps our host was a noted seer. Ревелио. Interesting. Аз Или нямам. нямаш още. Нямам. Като натиснеш Р и ти светва отстрани какво има. Като под, сещаш ли се? За под е Тази. на определено. Ми... Трябва да се разхода тук с тия работи. Professor, this statue. След колко махна HDD-то, мога ли едно SSD да сложа? Можеш да. Кой е на Той Макс или нека?
NVMe-то ми е 500, имаме едно SSD 500 и другото SSD ми е 120, което е за Windows-а. На NVMe-то ми е има и там другите Epic Games и така нататък с игрите. И като кача две игри по 100 гигабайта и тук някакви други и свършва. That enchanted 500 вземе crystallized става stone малко. again. But what could it be Чета blocking? има, бе, чакай. Вземи си SSD, дете, те са ефтини в момента. 1 терабайт е 100 лева. Под 100 лева даже. И мисля HDD-то да го махна и 1 терабайт. What's this? Ими да. Professor Fig! Копираш си само нещата и... Ама виж сега, едното SSD, което ми е 500, имам свободни 434. Обаче, като качвам игри от Steam, които How odd. отиват на Why would NVMe, someone have което имам conjured that 104 гигабайта enchanted свободни. stone here? And how is there a room behind it? Ти направиш къде отида, той си What прави room? Steam Library, ти може да I имаш don't see anything. 2 Steam, там Steam There's Library, that ти може да glow. ги преместиш. Like the glow on the portkey О, container. О, да, той ме пита къде да ходи. Ими да, Супер. това е в настройките се прави. Да, сетих се. Иначе за сега нямам нужда, бе. Това е, че той Steam си прави една библиотека. Това е. Да. И после, като има Steam Library, като му дадеш, ако нещо преинсталираш, той пак си ги търси. I don't игрите и те believe си- it. Ние влезнахме ли? Да. Колко рамле? Де да знам колко рамле ползвам. Къде има фърли? Чай да... Къде ми е мишката? Мога да... Да, бе, сега ми стане на мен интересно. А... 20. Hello? В днешно време 32 гигабайта трябва да си имаш. С тия игри. Той още от PUBG-то 16 бяха. Той 16 или 17 дърпаше меч. И с колкото има. Тогава като спорихме с тебе и се убедих. Да сме спорили. Ние не сме спорили. Ами, Обсъждали сме тогава неща. обсъждахме, така, дали не спорихме, обсъждахме. С тебе няма за какво да спорим. И ти викаш... Да, ние се изразих правилно. Ти викаш, абе, над 16 дърпа, вика. И аз гледам се. Когато има повече си От дърпа 16. повече. Сега ако са така. 16 ще дърпа по-малко. Да, Ще дърпа максимум. като сложих още една 16-ка, две по-си Precisely. и видях. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way then? Мисля, че май си дигнах брайтнеса повече отколкото трябва и сега не мога да го намеря къде е. В началото на играта ли отиде? И май сега няма настройка за него. И ми е леко бледо качели в момента. Гледам да потърся. Мисля, че имаше къде забавя. Така, Астрок. Даже с нощи гледах Хари Потър по HBO-то първата серия. Сега ще ги подкарам всичките. HBO Макса. How many volts are there? Аз го имам от телефона безплатно до 15 април. И може би ще го оставя 5 лева на месец. А от сайта, ако влезеш за година, си вземеш какво беше по-скъпо. Аз съм го взел на промоцията, като беше. Не знам. Излезе. 5-6 лева ме е на месец. Ми пише 5. Това е безплатно. That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? Жоре, здрасти. These are the lower vaults. Чувам ли се, бе, да не е много силна играта? How deep are we going? Чуваш се Vault идеално. number Все едно, че 12 си was в нас. commissioned shortly after Gringotts Не бе, was дали founded чуват на over стрима, 4 бе, да не е много centuries силна ago. играта.
It resides in the deepest part of the bank. Защото аз те чувам тихо за We've това. quite a distance. Що Мене съм ли? спал? Да. Що тихо? Я да видя тихо. Гласи. Аз, защото се сетих, че точно Хари като отива сега първата, нали, с Хагрид и дето отиват в Трезора е същото в момента. On your way. Да, банката там, дед беше. Сега как ме чуваш? Е малко по-добре. Сега го направих на 100. The armband that god was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container. Това да е жалко иначе ние как ще играем? I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. И си заслужава. Watches over the Той ги има в oldest интернет section of вече. the bank. Rare anyone За момента не knows си it. заслужават парите. Here we are. Та, 77 хикса е най-смисленият за гейминг от DDR-5-цата. When was the last time this vault was accessed? 13600K, A goblin has защото been поддържа stationed at my DDR4. desk for hundreds of years. In that time, Ако си наем no one has 45800 visited Vault хикс 12. 3D, 5700 хикс, 7700, 7600, супер процесор. 77 за 89, дори и той си заслужава без хикс. Vault 12. Thank you for your help. А въобще не е CPU интензив тази игра, като гледам. Набива яко на карта. Да, да. Много е неоптимизирано. What do you suppose we Hey, should be Father. looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the Hogwarts Иска Legacy нейното, and then close като the гледам. door. Wait. Мога да Петко, изключи намерих френдженето. ти това. Намери ли го? Кажи къде е Да, малко. escape. Professor? That Чай, was сега не ми дава. certainly unexpected. Display options и под HDR-а имаш Image Calibration. Аха. Revelio, perhaps? Пиче някакво слънце вънка сега, така ми Yes, блисти a в revealing charm. No time like the present. Let's шторите. see what we're missing, shall we? Ready your wand and Какво трябва focus. да правя тук? Трябва да правя. Давай Давай нагоре, с нагоре. курсора направлявай А, това. Да, право. Да. Е, готови сме. Давай, Ето имаме Ревелио. така, защото после ще гони тъмната сила, ако не стигнеш до върха. Магоне. Магоне. Move a bit closer and try again. После ако не бързаш, едно червено барчета гони е така, отзад. A door. Правиш това, магията. Как сега? Какво викаш? Дисплей Escape. options ли? Да. HDR. Дай Image надолу. calibration. Да. Не съм го дигнал малко повече. Image. Направи си го по средата, както се беше. Малко трябва да се вижда. Да. Не, така Той се по-късно вижда, бе. При мен не. Си ме е добре. Да, ще видим. Сега, тук съм на дъното, какво трябва да гледам? Иди на support листа и виж. There's that symbol Уморен again. ли? Бо. I don't suppose you see a way Така to... дойде много. Спак даже рано си легна. Май. Спак до към 8. Излежавах се даже. Тук вече почва да се вижда. Че мусли и така да правя.
I do, Съм Professor. изборен, That поех на symbol has the кафе, same поех на glow as фризьор. the one I Между saw on the играта на portal 8 container. гигабайта RAM If what you се can че. see reveals the way forward, Те на then 10 I казаха dare си, say we че are си about че. to discover the Особено secret на of this vault. трета генерация на Lead the way. Nvidia. А това май си било проблема нещо в играта, картите или нещо, не знам. Не в картите. Явно Е в играта. оптимизацията от всяка. Не бе, в картите. Или драйвер. Играта трябва да си This оправят. is no ordinary vault. I suspect we will need to earn Мъчат our се way лека out по of here. лека. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? Е, просто професор I do. Фик. But to what end I can't say. Влез си на Stay support close. листа там на There will be CPU-то, no привет, disapparating if виж things go кой poorly. BIOS иска и Not кой out of процесор, ама Pringles. си поддържа си. Да, поддържам 100%. Апдейтваш BIOS-а и тия двата процесора ти смисли, зависи колко пари ти се дават. Човека, 800 лева не ми се дават. Еми, значи другото е, ти опции с... Ти имаш май Duo имаш и... Какво? Важен ти е Duo беше, нали? I see something Да, up да. ahead. Еми, What ти is си it? го Важно е охлаждаш той идеал. също, That така че glow again. около But 400 5700X. Да, 453, 2 по 4,8. Колко това? Що 56-ката не става ли? Не бе, това е смислен апдейт в момента. When I Разликата moved towards the glow, it 20-30 suddenly лева, seemed as if а the в ground ядрата was swirling един about. А, ще си има, да, по-нататък дори може и още една карта сложиш. Което е, You seem това to have процесор е много caused the смислен в floor to момента. change. Малко, ако му се заиграва да го барне, What statue? перформанса на 58 хикс I и see е some същата sort of температура. statue, but only as a reflection in Не the ми floor. се заигра, аз Пък и да не е, даже в много тестове е много добър. знам как се бара, обаче не искам да барам, защото... Колко е? 65 I вата. presume this is what Добре. you saw reflected in the floor. 36-ката It колко is. е? The И reflection's тя still there, 65. but the statue's positions don't Да. match. Wait, Защото аз съм в момента when you 36, но... moved, the reflection turned in Мими. the direction of the light. Бодвай го и това. Perhaps you should cast Lumos. А той дефалт е пен. Знам колко е максимум. Ми не е много такова. Не точи много. Без да го бараш е достатъчно. 100 вата, ако стигне 100 и нещо. Доколкото разбрах, 58 Хикс 3D е точно толкова, колкото го дава. 104 ват. 105. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Какво сега? Lumos. Lumos. Трябва да направим. Трябваше тук нещо да правим някакви... Към края на годината ще апгрейдна на 58 3D. Да, бе, то е супер. За гейминг е супер. После ще мисля за видео. Ю. Potato. Тук ще... Това с контролера няма ли да ме е по-лесно или не? Ами, на мен е много лесно с мишката. Преди да знам. С контрола Това е ми е... просто аз. Може да пробваш по двата начина, което е по-лесно за теб. Не мислех, че точно за тази игра. Съм сигурен да играя с тази игри. За ралетите само по-добре. Potato. Lumos. Stay close. До тебе съм безпокоен. И избяга, а? Що Между избяга? другото на това, на Професор! Епика не може да се Професор качват Фиг! модове на играта, не знам. Professor, where are you? This isn't good. Че тя е модове, но тя заради това, заради DLSS, а не дето? What's happening? The wisps of magic. Има seem to- модове. That's where they И begin. усита искаш да Нямам кажеш. идея, но не става.
Не DLSS, там модове за самата игра. Lumos. Lumos. Демек, 1 терабайт SSD за 105 лева. Доли. Да, той сега е промоция, ама не знам дали има някакви на промоция. Summer Sale за Atari, бе, как се активират? Revelio. Не Summer, Wasn't бе. on my own Winter. this time. Winter ли? Аз показах. Ама, лято. Още Да, един не, час. важно е не да сме около промоция. Лято да има сел, нали? Външни. Ето, имат вътрешни, бе. It seems I have no choice. Yen I'm лимит going to има have to нещо. fight my way out of here. Той ти имаш два слота, нали? Един имам. Че има два слота това за NVMe. Ама не знам колко сати ще ти останат. Не, един. Чакай пак да видим, един е. Counter attack, stand extra damage. Какво? Чак се така. Ага. Добре. Отърс. Играта се появи при бананите и съответно ви... Не е случайно, направо се е. По принцип се забавих 2-3 дена. Исках да си я купа, ама айде. Какво ти кажа? Исках да Къде съпортна ги могат? хората. Исках да съпортна хората. Много работи ми се събраха. Трябва да пиши петка. SATA 3, едно Ultra M2. PCLE Gen 3 по 4. Така. И още едно M2. Имаш два слота, вече се вижда. PCLE Gen 3 по 2 по- и SATA по 3. Така да. Lumos. Ама 3 по 2 и ма не знам, като сложиш второ NVMe ще ти изключи сати, така че не знам колко сати ще ти остана да включи. За сега не ми трябва. Зависи от дъното. И B450 Steel Legend. Steel Legend. Няма много линии. Да, всичко за бивока. Аз съм на последен план. Така е. Ще видим по-нататък едно процесорче. Тя за мен пак ми седи някакво бледо такова, ама може да така ми се струва само. И на мен ми се вижда бледо, да ти кажа честно. Да. Бодни мощи малко да намаля. There you are. How did Ама you... бая мазно ми се вижда. Ко си пароти? Що е всичко на ултра, бе? Is this place? На OBS. But I Момент found съм this Streamlabs. floating above that Аз basin. стримваш. That is no mere Streamlabs на 8000 That is битрейт. a pensive Streamlabs for viewing memories. за мен стримва по-хубава картина. Не знам как го прави. I wonder. На Безплатен ли? някои игри. А? Безплатен ли? Да, бе. Dashboard Streamlabs. И аз го имам тук. В смисъл. Аз пък от него си пускам. Когато е на това. Follow my lead. Те Logitech май биха ли, кой ги взе? И много пъти съм гледал и според мен Streamlabs стримва по-хубава картина, но OBS стримва по-лесно. Повече екстрима там. Къде? А и сега са на 8000, като няма голямо движение, картината трябва да е картина. Картината трябва да е картина.
Да, много It малко. will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Дариуса, дето ми пусна неговата карта, вика, че е 300. Аз му разправям моята, че не минава 200 и кусур вата. О, не, запалит ли беше, какво беше? Gain Word. Нали, малко е по-клокната, ама за 50 МГц седи на 300-320 вата постоянно. А идеята да е енергийно ефективна. Уж. Перфектен си, бе. Да, може би сега в момента имаме малко ботълник от към процесора, но ще гледам. Тествай ги в сайта, де. Дигите, да. Да видиш колко процента е. Няма процента имаш. Няма никакъв. А? Няма? The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Смога дигна процесора и сега на петия, но забързо през програмата. Died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? Това няма харчено от топ в момента. Ама и да е гореща. You shouldn't be in here. Да бутни малко картата. Ragnarok. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think. Вирама, виж го 10. 10 вирам. And why are you here? No need for that. Just От 1-2% give me качели whatever нагоре. it is you found here, and we can let bygones be bygones. Sir, they had the key to the vault. Човек, много яка картина. Choose your next words wisely. Не знам как предава, аз го I виждам. only meant that the И го гледам instructions на to TN Vault 12 матрица. were quite clear. Я една IPS да го Sir, префърля. Здравей, I здравей. must insist. I was to Добре, grant благодаря. access only to Ти one with как the си? key, and you didn't have it. Да, ще бутна една идея качели. I have no patience for traitors. Той е назад и такова бледо качели. Това да се чува. Бях на кафенци, на фризьор. Well, perhaps Петко your на young IPS виждам friend will be more helpful. едни такива като книжинки от светото. А като го фърля на TN матрицата, Няма снижен. Как се вижда? защото и на гейм мод съм Да, направил сега други. почва. Да видим дали ще ми хареса. Не в такъв смисъл снежинки. Ами... На аглите има едни като точки по ръбчетата. Да, това е от карта. Това е от DLSS. Още малко такова, ако бутнеш. Сега ще го пробвам. И ще видим то после като ми стане еднообразно и... Има още други игри. си минавам пак на моите. Е, сега Валхалата трябва да я довършвам и тя ми стана еднообразна. Не знам, трябва да видя някак там да смина, че сега съм в Англия. Ами не е толкова бледо, бе. Ще стане много тъмно и не. Fine, sir. Че е I've добре. never seen so Да, powerful a добре. goblin. Като че ли на по-светлото се изразява Totally unaffected by my magic. по-бледичко. Като по-светла картината на Ева- светлинирането. Ти кога са наспавен, нали беше на работа? It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Да, показалка от уния имаше едни такива метални писалки, дето ги разтягаха. През ръцете. Шляпър! Ау!
Дървената пръчка беше по-болеш. Дървената показалка. Затова станахме човеци. Да те глезнахте. Бумеранг. Но кажеш нещо на детето. Да, ама това е металната, защото така става еластична. Ти огъне тази показалка. Химикал бяха, то не беше, те бяха химикали някакви. Петко едно време имаше дисциплина, имаше уважение, имаше контрол. Трябва да кажеш на детето ти нещо, 1000 институции чита зашливат. А едно време не слушаш ли? Айде през пръстите. И пак си бехме деваци, ама имахме уважение към по-възрастните. Точно не се обляка. Чай сега трябва да избираме дом ли ще има? А ти после пак можеш да си избираш. Дали ще съм лош или добър? I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Мисъл, като ти избере дом, ти пак можеш да си избереш дом. Не си длъжен да избереш той, който ти дава. Виж сега тук как седи бледо, ама това е явно от светлината. Светлината, да. Outright Racing. Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might be able to get you sorted this evening. Това не е че става сега съм играл, но е тежко. I'll be in touch. Това е разликата от 5700 Хикс и G. G-то е сградено видео и е много по-слабо. А Хикса много коктиш. Той не е много коктиш, но G-то е с по-малко такова. G-то е за хора, които не могат да си позволят на първо време видеокарта и да ползват... И да, и не. Защото пътя на логиката, нали? За браузване, за филми, за такива работи, дори за леки игри е супер там. Ядем се. Един вид, едно нормално лаптопче е така. Да. Кеш 20 мегабайта. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond. И то само събойство, нали? Не го пипаш. Ако искаш, можеш да го пипнеш, ама там вече... But your professors have a great deal to teach you as well. Ами да, това ще е 57 хикса. I wonder. I detect something in you. A certain sense of... what is it? A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. Пак ти много яко изглежда, човек. Направо не съм се вглеждал така или някой друг стример да вади такава мазна картина. Не знам, но... Много 8000 викша. Да, и ги държи. Той тича тези дни май нещо правиш. Ей, Рейвънкло, това добре ли? Какъв ли е това? А? Ами той почти тя валя. всички са по... Аз съм на Хогварт. На... това Choice Different House. И може да се ще идем на това, на Грифиндор. Кой да си?
Така на Грифиндор. Тук съм аз. На червения. Possess a willingness to Как са, те forge бяха ahead alone. умниците. Това се е мейна. Айде. Better be Да, отначало и аз е така мишката постоянно местих. Къде го знам, че ни го дава? Да. Ще махна този клоп на процесора, защото никакъв файда от него. Реално. Барна ли го? Само дето ми бучи тук го чувам. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, той не е this много year's топло, ама Quidditch пак. season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether. Найдене, какво става, бе? Don't Къде tempt ми me. ходиш? You are here to focus on your academic Ти futures. веднъж I'm в sure you will годината. have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, Какво ще I'm кажеш sure за you will have plenty to тая do игра before с classes begin tomorrow. мотора, къде играеш ти, как се кажеш? На мен ме е скучно. Quite an entrance. Ако Има ли мога за да крафтване нещо за да те... искаш, ако мога да я сподела, тя ме е в Steam, майче. Не, трябва да правим фемили и такива работи. Да си изключваме верификациите на телефоните, по-добре не. Аз съм и даже служих Nice и to meet you такова as well, с Professor. Steam, As да, deputy направо headmistress, трябва да it is ви my го distinct honor to show Steam you to гар. Какво your се сложи? common room. Да, от През телефона. приложението. Даже от през бе, приложението. Не де го махай, бе, да си стои, бе. Да, ема It's most uncommon for a Дразни ли student такова? to begin Отделно- as a fifth year. This should be quite отделното an фактора adventure. нотификация, I'm отделно looking това. forward to it. I remember the first А, time не I стига, че entered имаш the Steam Gryffindor Guard, common ами room имаш after и being sorted. удостоверител такъв отделен, който... I am Май, да. a Google. Gryffindor. От не бе, Never could remember the приложението, отделно password when I was a приложение. girl, however. Password. Да, Steam. Не бе, тя е тая бе. The password is Grata Days, Domum. Days Gone. Grata Да, Domum. изгон. Ми е скучно мен. Умирам от скука. Той е бати драмата, е гати трилър, или да го знам, един час обикаляш. С един мотор и се биеш с зомбита. Go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the Не morning ми е to от collect you любимите. for your Това first с... class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. Има ли да Hope you enjoy крафтваш your first нещо, night at да Hogwarts. напредваш, да... Sleep well. Добре да обикаляш и търсиш някакви работи, ама скучно е. Да. Я. Найдене, MotoGP. Looks like Играта everyone's с gone. мотори. Не знаеш, Let's играта head е to the само common една. Бе, каква е тази печка, бе? Знаеш коя е играта? Райт. Lumos. Revelio. Съм там в тази стая. Бе, каква печка има? И цепеници има надолу. Оранжерията, варела. Какви цепеници има надолу? И такова духалка да я разгаряме, бре, виж как малко е сгорял пода. Той сега фърля по-малко така. Излизате в крив. 15 метра, трябва да слеза надолу ли тук сега? Не, тук Айде. нагоре. Добре дошъл в играта. Почваш да обикаляш Which нормален. way is the common room? После се телепортираш. Lumos. Revelio. Аята ли ми дава да правя нещо си? Чакай. Anti-Common Room. Не, карай по таковата. Карай по жълтото, върни се. Ето някъде. Давай сега по жълтото. Чакай малко. Точно наляво. Ето я. Трябва да намеря да влезна някакси. Ами, Чакай. те жълтите точки. Те те Да опътват. бе, спокойно бе, да бе, чакай бе. Чакай, ще усета как ме ориентира играта. Ето. Да, ако прави горе. Върни за малко. Излез от стаята.
Е, тук вдясно, това огънчето. Това ти е сейф, ама защо не го светка? По-нататък ще го светне. Да го светне, чакай сега, Да, защото не съм това където влезнал. има такива, това ти е... Е, тази сега трябва да Вместо да разкара обикаляш като от. Really thought I had it. I don't know Това ще ме what се I'm doing разхождаш. wrong. It's not a complicated spell. Ти срещаш I should какви be ли able не. to do it non-verbally. Why is this not working? Ugh! Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? I'm not sure I'd say that, but I did a study with him a little before we arrived. Blast! I was hoping това he е might мисъл, have моля, given you го some спра advice вече. on non-verbal casting. Is Нагледах that се. what you were trying to do just there? А, маха го е за Oh, това. yes. Having a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. Don't worry, you'll get it in the end. Oh, I hope so. If I can get it, Professor Ronan's sure to be very Хеоне как се е разплул отзад. I'm just going to keep at it. Витае някъде из облаците. Well, Е, good luck напушил, with it. виж го. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Е, Enjoy виж your как first се day. викат. Живите и мъртви, виж го. Отпуснал Е, се, гледай. думкал се. Беше обърнал очите. И пак сега го притесни. Don't Това fall тука. off this time, Nelly. Това горе как мога да говоря? Чай сега да видим това. You'll like it, trust me. Sure you don't want to try it? Ти ли си шефчето? Brewed it myself. Hello, you're the new fifth year. Pleased to meet you. I'm Как се Gareth кръстил? Weasley. Heard about your travels here. Can't believe it. Glad you Имам and име. Fig are all right. Is it true that someone from the ministry was Къде? with you in the carriage? Гарет Уизли. Yes, a friend of Professor Fig's. Петко Толев. Oh, didn't mean to pry. Много Nasty сложен ник. business dragons. Да, Again, много very сложен. glad you're here. Thank you, Трябваше Gareth. Столев. So am I. Are you Мисля сега, че related to играта му Professor товари Weasley? само процесора. I am. Ще я He's пробвам и my аз от Замунда. Не виждам да товари процесора. О, не, Must be абсурд. nice having an aunt for a professor. You'd think so, wouldn't you? Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year, keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well, and she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. Well, it was nice meeting you, Gareth, and thank you for the Сигурен insights on е, your че с aunt. тебе. Pleasure to meet you as well. Good luck today. Good luck и на тебе. Good luck. Нели? Fall off this time, Слезни, Nelly. бе. Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. Well, hello. Don't mind Здравей. me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a broom. Goodness. I'm Nellie, by the way. Nellie Ogspire. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? Да, бе. Yes, our carriage was attacked by a dragon. Crikey! I can't believe За it. малко да ме How изяде. thrilling. And also terrifying. Anyway, you've certainly brought some much-needed excitement to Gryffindor. And Hogwarts, for that matter. I'm sure I'll be seeing you around, that's either what in I our need common just room or when you scale your next tower. You never know. Bye for now. Чао. New Gryffindor. Пак се качва отгоре. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. Чай, искам да видя нещо. Това резолюция обаче го скелва. Generation. Field of view. Това няма друго. Да му дам да е на
Обскела да е напълно голям. Може да пробваме на чиста да ги изключим тези работи. Видим 100%, така, Scale Type няма, добре. Да видим как ще върви. Даже сега ще е още по-хубава картината. 60. Добре, 60. 70. Да го няма това. Направя. Махнах DLSS. Сега е чиста... Чисто такова, чисти FPS. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Къде се държеше главата? Ага. Here you are. Взема аз да ги почна всички серии да ги гледам. По HBO-то. Видих се какво гледам вчера. What is it? It is a wizard's Ами field свърши ми сериала, дето гледах и той... В Макса има много сериали, обаче... Ская гледам един, два. Бе, не мога да набарам нещо. Пуф, и изчезна. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Тя не ми дава, нали? Това го няма. Рейтрейсинг е така, обаче ако не дадеш upscale time, не ми Къде вади... си беше мазничко за кое? Пробваш опцийки. Не ми дава frame generation, нали? Да, изчезва. Не да... This way. Чакай да пробвам. 60 FPS. The guide will give you opportunities to practice your magic and Аз комахна рейтрейсинга ще е по-добре. Ще удари 100. Охо, сигурност. I certainly would have appreciated something like the field guide Точно when с I was a 40-90 ли беше? Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. И на него му Do вървеше keep up. 70-80. Без DLSS. Ah, the guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. Ще чай да бе как върви. Simply cast Revelio on it and we'll see what the guide says. Lumos. Не бе. Revelio. Това малко му седнал на главата май. Field Guide. Да, малко. Трябва? Challenge. Ага. Добре.
Ай, професор Clever, isn't Уизли. it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Виж отражението на плочките на земята. Нямам тиринг, нямам нищо. Като изключиш рейтрейсинга, това го няма. Това отражение, по-замъглено трябва да е. Няма да е също. Няма да се сменя така, между другото. Да. Така реално. Ще седи по-скоро така право, замъглено. Сега лелката е минала с мопчето, като махнеш рейтрейсинга и лелката не е чистила. И може би да не се мърда така изображението реално. И ще седи по-така. Нереално. No time to waste. You've Има classes to някакви работи, attend. чакай. О, взех си тровка. Се хилвам. Галим котото ли? Timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Добре. Добре. Че трябва да седна от това зеленото, нали? Така разбрах. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Централната Central зала. Hall. Дрънкаш ли е нашия? Дрънкай. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Крос. Седни малко, That професор. should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on Не the знам way. още. Сега почвам. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to За learn. сега още само ми говорят Happily, глупости. your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to Как че това himself. for слънце now. отзад? Speak of the devil, Professor Fig. Искам и 6 лампи да имам се тая. Yes, you seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Трябва ми изкара очите. I'm И afraid пак I не can't мога take all да- the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good Пък boats and стана пак carriages бат to скандал Hogwarts, жигата. and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't Да, say много I приятно chose време. the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the Ай, field среща на guide's map? копчетата. Of course. Thank you. То ще е лудница. 18-19 градуса. Good luck today. And Ще е remember to лудница на use копчета. your field guide. It will be invaluable. Чая да размахаме малко. And Мобилен invaluable в багажника, to свалям me, тротинетката as и I'll газ. be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom Аз съм after ти you've показвах attended какво си both взех. classes today, and I'll explain Ако more шалме да не about взе. those assignments I mentioned. Не, And we'll аз see му if we викам can't get тротинетка, you ама to той е Hogsmeade for those supplies. количка с гълъм и багажник. А? Чакайте на Так, море. професор Вайбър. Фик. Ето го It's Фик. good to see you, Professor. Пичка, And здрасти. you. I was hoping our paths would cross today,
before you immersed Петко yourself in намерихте. studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking, why don't I show you the clever ink? Unfold it and have a look. Като задържиш дясно... Субтитрите с дясното копче ги скипваш. Филмчетата с дясното копче като задържиш. Понякога са много досадни. Ама филмчета са добре. Ако ще кажеш. Тежък газар. Ей, това човек за 2 секунди штрак, свалям седалката, дигам го наполовина, го сгъвам и в багажника. Добре, да, добре. Track quest, Това така ми улесни човек всичко, че... знаеш, тогава от паркинга до ресторанта ми се притъркаха мишниците. Интернетката има задна 3 скорости, лед фар. Моторизиран си пак. В Амазон колко пари ги гледахме мимо? 2-3 хиляди долара или повече бе. И out of stock. Те сега са луднали по тия колички всички, човек. Да. И... Така. Жена ми вика, звъни тук в Хасково, виж има така сгъваема. Звъна, вика, луднали са така и така. Да. Всички дядовци са тръгнали, кой може, кой не може. Човек, двама дядовци на кръговото и двама един след друг отиват на Лидъла. Такова задръстани направиха, че наистина са смекна един дядо в Англия. Те ще вземат да ги... Ще вземат да ги... Защото върват, санкционират по някакъв начин. Не, разбирам, да. Това е... Аз където трябва да слезе на пътя, човек бича пълна газ 20-25 скорост и се оглеждам. Въобще не са, върви си и си карай. По пътя си карат, а те не са за път. Чакай, какво правите тук? А пък дъртите няма да даде сигнализация с ръката. Мигач няма. Пътя е негов. Пътя е точно негов. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. Точно главата на той, че падне по шабуля. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times Не знам да пускам ли DLSS или да не го пускам. Вие какво ще кажете? По принцип и с това FPS върви добре. Сега ще учим това ли Левиоса? Значи ако го скрия да не гледам с колко FPS върви, няма да знам. Especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Може да пуснем такова, това DLL. Чакай, едно обратно. Кай, че го оттървах. Той пак ще ми го даде. Или? Levioso. Беконе? Какво става?
Now, let's try something a little larger. Лело, по-полека, ма. Почивка трябва да... Аз сега почнах. Да им до кога ще изкарам. Докато ми падне батерията на слушалките. До 6 часа. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember? Levioso. Good. Now, well done. Levioso. Very good. Правя ги пепел. The best way to practice is by duel. Сега ще видим. Не знам дали ще ми хареса. За момента... Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Протего ли? Ага, това с кюто. Чай, че много копчета ми станаха. Levioso. This should be easy. Protego. Complicates things. Levioso. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Only all my students with a step. I do enjoy life. Protego. Want your opponent for signs to attack or defend yourself. Try to anticipate your opponent's next move. Това ще се разправя още с мене. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Така малко много обаче да застане. Че много ме пече. I put you on the spot and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Да, бе, сам си го избрах. Иначе ми даде Ravenclaw. I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Sebastian, Class къде is си? dismissed. Sebastian. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Sebastian. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Значи преди Exclusive and 4 unsanctioned. години може би Count гледах me in. в Англия на едно кръгово как един дядо с една така електрическа количка прави задръстване. Всички го чакат. Никой не бипка нищо. И аз казвам, ще може ли така простащина? Виж какво стана. Малко по-късно и у нас. У БГ. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck. Ами, реално погледнато, този дядо едвам върви с бастуна човек. Докато е до някой хипермаркет. Ама пък и малко поне по тротуарите да кара да където може. И затова има такива. Сега навсякъде по тротуара може да се караш. Има в Холандия. Чарм клас, значи трябва да търса стълби. Да кажем и тук кутия. Голото чарм клас. Не от тук, значи от там някъде. Трябва да научим и къде трябва да се качва.
Това със How сигурно nice ти to да see викаш. you, my young friend. Да. Това е сега. Натисни М. М. Така, примерно. Чакай, той ми показва тук наляво, отясно някакси. Чакай И сега. като натиснеш на знаменцето ти излизат различни точки, където има сейфове запаметени. Иначе е дълго обикаляне. Сега в началото, да. Ага. Обаче, пада FPS-а. А телепорти, не сейфове, да, извинявам се. Чакай сега, къде ме настройките, къде са? Settings. Пада FPS-а и го усещам. Пуснем DLAA. Това дали ще даде някакъв ефект? Upscale type? Няма. О, ма ти играеш и на 2К. Та на колко да игра? Да. Ти ако играеш на 1080, FPS ще... О, чакай, ама котото играеше на 4К. Да. Той затова имаш 60-80. Това са такива подробности, които не трябва да ги пропускаме. Исках да не е с DLSS, ама... Пускаме си кое лети, това го дигаме догоре, Frame Generation и сме си на 100 FPS и това е. Да не лаги. Roll Control. Усещам го как лаги иначе. Коте, здрасти. Друго е. По-мазничко е. Друго е. Чакай сега. Ти сега ще има да бараш. Ще трябва да бараме, така го оставя. Що не пипам. Той ще му е. Айде. Значи сме още нагоре, като гледам. Professor Ronan tends to go on a bit. Оп. Begin quest. Here, behind you. There is an open seat here. Здрасте, добре, що има свободно място, тук съм. Hello, I am Nettie. So you are the Здрасте, new Nettie. student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome That's to the Year maniac. 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Tech support. I am afraid it is too late to study now. Аз малко по-късно дойдех за това. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Изобщо. Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use, Има и as такива the blunt учители. objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Чай чуде го отървахме. Акио. That is not bad. Никак. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it,
might just rival Miss Onai here. И сега докато ги запомниш копчетата, почваш да моташ пръстите. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking Ще краднем ли с нея? О, ще краднем това добре. С 4 по 4. Правя 1, 2, 3, 4 скопчета, върткам скрола на следващото комбо, пак 1, 2, 3, 4 и става, ама от всяк не мазвал, само магии. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, today гледаме история. Ние не играем нищо. Сега ще е така в началото. Гледаме филмче. Ало, фичка, Колю, фичката ли си ти, бе? Я у нас така ми направиш набързо някои работи, че ми трябва. Само штраква и готово, да? Да дойде да завърти тук за 2-3 минути, ще ми трябва. Пакваме 4. Може да го преместиш, ако искаш. Натискай пак копчето, бързо. Като стигне 30 горе-долу, да. Чакай малко. Направо го подминах. Very good. Points to Gryffindor. Very good. Много е very good. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Allez, allez. Here we go. Това е много добра. Accio. Splendid! What's this? That is how it's done. Quite impressive. Let us Много see ясно. it. Сетих аз работата. There we go. Accio. Айде. A perfect score. Перфектно и как? Къде търсиш? Само Pro плюс, Pro Max. Pro Max магиосник. A bit more interesting, shall we? Тя не ми даваш още топки. Това е глупаво. Дай нещо друго. Пак ли е? Сега пак и такива да са джуркат. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Here we go. И так, такова. Шляпър. Като... Yes! Accio. Excellent control there. Браво. Misha. Nicely done. Watch this.
go. Accio! Няма да падаш. Падна. Don't lose your composure. Баш накрая. Малко закъснях на милимунза. Водиш ли иначе? Бих я пак. Уинър. Very good, both of you. Well done. Бързо да биш. Направо я разказах играта. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Така, пусти някакво междучасие. Голямо междучасие. Good Трябва да game, се ядат but джобове. I must Баници, admit, кифли, I think I боза, underestimated кафе, you. цигари. Took me да идват weeks to become лъскавите proficient коли. with Accio. Took weeks for me to get anything Бабчите right when I трябва да transferred идват. here. Да, It на gets междучасието easier, I да риват с големите гарнета. Малките момиченца се Малки радват. штракалки да са... Да. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my карат fourth на year. фотосинтеза My само. mother received an offer to teach В divination училище така here. съм. Before I Ми knew it, пригладня. we had left Uganda and were halfway around Ядах the някакви world спагети at от a new school in a new country. Без хляб? Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I Що, че think хляб не Professor ям. Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Напоследък, близките 8 месеца, съм го позабравил. Така. Професор Ронин. Аз съм да забравих. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Какво си ми подготвил? Complete main quest, добре. Какво? Тия зелените, нали? Нали това зеленото трябва да? Или не мисля? Тия са основните квестове. Те, които не са запалени, не могат да се телепортираш на тях. За квестовете. Ами, ти се трябва да се избереш квест. Иди си на Гера. Той навсякъде трябва да ходиш. Това е някакви ръкавици. Тия очила дават ли ми нещо? Тия шапки или не? Дават ти Defense и Offense, ама не те. Зелените вече. Това що ни дава се? Това е. После ще ги продаваш. Пък кой не ти харесва, не го слагаш. После ти дават Defense и Offense. После може и да ги апгрейдваш. На малко по-късен етап. Не ми харесват и то шал не ми харесва. И ръкавиците не ми харесват.
Нищо вярно. Така са влиза резко. Свят ми се завие, гати. You can't imagine how inconvenient travel was before I Значи invented като ги food, намерят, те however. се запалват самички. Тия работи. Да. И после Те е котки по-лесно. трябва ли да ги гала постоянно? Не. Това каква яка. Не. Това като на котството. Професор Уизли. Ето го, професор Уизли. What about the room, Professor? I was thinking the Това same съм. thing, Deke. Perhaps you could help. Доди. Не Доди, ами как беше? Oh, excuse, Deke. Дик. Дик. Ah, there you are. Доби. Доби. Добито, да, Добито. Доби. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Да има achievement за брой погарили котки. То може и да има. Чай вземам две книжки. Едва ли има. На мишката. Мишки да искате. Мишки да искате. Тежка, лека. И двете ли ги ползваш? Тази сега ползвах, че имаше. Have you and Professor Fig not discussed my training? He Пусна да continues зарежда. to be reticent Колкото се е about заредила the толкова. details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Те се е заредила. Добре, нормално си. Professor Ronan did mention something about that. In fact, дали знае Professor някоя Ronan will магия meet you за... outside momentarily Ще го to assign научим. your first one. Ако не знае, Now, ще го научим. regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, Ще му дават we've чорапи, arranged само to No replace the Thanks му supplies даде lost гащи. on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Аз ще говорим цял ден тук. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Добре. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you Добре, well clear сам of any знае, of да Victor area. Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Добре, хайде. Така. И квеста вела, нали отиваме на там се? Професор, някой си Ронен. Ронка, къде си?
Това пак не се there you севи are. You have Ти a май new пак spell не to си teach севи me, си Ронка. Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a Reparo. broken object good as new in the blink of an eye. Давай ще реперваме. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. Дали е внос от Мумбай? Гледай го. Играй с пиперутки. Collect the flying page near the broken statue. Как да ги... This is the right area. Добре. Wonder where the flying page is. С кого? Levioso. Lumos. Accio. Revelio. Protego. Lumos. Levioso. Тук намерихме нещо. Реперо моторо. Ао, тук боли много. С реперо моторо боли много. Revelio. Ви. Йоде. Accio. Кой те? А, това ми... Как да ги събират тези работи? Levioso. Не е с това, не е с това. Lumos. Това е за светенето. Лумус. Кишеро Платеро, да. Ревелио. Revelio. Чай да ми сега Ревелио, какво ми дава Ревелио? А, ето го. Lumos. Levioso. А, това е с четворката, трябва да го открадна. Ето. А? Добре. Ще му фанем ли тактиката? Сега тук някакви стълби трябва да намерим нагоре. A flying page must be around here somewhere. Обуркана Баркеро. Херо Патеро трябва банково преведо. Къде има страници? Accio. Къде отиде тая? Revelio. Къде отиде това фърчащо? Ето. Accio. Brilliant. 8 такива трябва да събера. Я пак надолу. Return to Professor I trust Ronen. the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we?
Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a Айде conduit сега ще of your открием magic. тази работа. Ев. О, тук ме затрудни. Искаш има за баламоса? Първо имаше F, после Space. Репаро, взехме го. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alley by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Quest complete. Вече тук трябваше да си избираме. Как беше сега? Правим rewards. Добре. Квеста. Добре. Тук има нещо. Какви са тези работи? Това са за ръкавиците. Ей, Зойка, да се беше мютна, ама стара. Това е квест. Така. Добре. Сега взех ли го този квест, или? Показваме го. Уш. Добре. Големи порти, голямо нещо. Така. Ехе. Джуркайте се. Биреро, биреро и карпарена лежо мучо динеро. Да. Това е на... Не е насам. Това е на къде е? Надолу. Окей, насам е. Долу още. Добре. Какво правиш? Meet Sebastian. Аха. Well, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm Знаеш told you're района. in dire need of supplies, and I'm to accompany you. С Себастиан... Is this your first foray into the village? Доста срещи имате с него. Отивам да уча, че ви стана интересно. Виж, шо ти е I станало shall ти, бе. endeavor to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming Mucho little dinero. place, self-contained too. Paramera. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Много е някакви фреймове, ама Twitch-а тия дни са базика. Много са базика, пак правят нещо. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Така, тая малко газ да се случва нещо. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a Северния professor изход, would я да entrust видим me какво with става anything, отзад. given my detention. Била батко. Spend a lot of time in detention, do you? Това е арената за Just enough to Quidditch. keep me well-rounded. Ама тази арена, може би,
На по-късен етап ще е пуснат. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Не ми е спешно. Да. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, Колко ще изкарам в играта първо? as is often the И case. сега 2 часа. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to Още не be. ми е омръзнала. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one Трябва да moment. бера ли? Добре, This ще is се an бяга. excellent spot to gather lacewing flies. Правим They're някакви pretty to билки look тук. at. If you Тия stew them валенци. long enough, they make a powerful Говорите ли? potion. Здравейте. Мякат ли ти? Мяк, мяк, мяк. Мякат. Мик, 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 мик. Като тромпети са. Има проблем с летенето в игрите. След проблем с летенето. Battlefield имам проблем с летенето. Тук не знам дали имам. Петко, какво ще кажеш за новия Асасин? Изглежда ми много добре. Знам, трябва да си довърша стария. Гъби. Другия път мога да играя Valhalla малко. Така често Valhalla не ме грабна. Не е мой тип, те викингските истории. Това не е толкова, Нямам работа нищо историята, против. ама... Сега ми става скучно там и... Не знам дали ще... Купих и DLC-то... Ще видим. Прибозил се. Не бе, еднообразна ме. Едно и също. You can see Да. Hogsmeade just past those ruins up ahead. Ало, ние да не сме тук спринтьори на дълги разстояния. A Маратонци. little. It's positively enormous. It is that. Такива гъби не ми казваш да си бера гъби. Тия гъби ще ви трябва. Така, скачайте ми гъбки. Казвайте се. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, Ето can ли? I? Хайде. You still haven't told me how you became so good at dueling. Upscale си го направил на едно, нали? Upscale Sharpness, защо? Да. На колко трябва да е? Колкото е Не, по-голямо, питам по-добре. защо. Аха. По-хубава е картината. Би трябвало. Май. Nvidia рефлекса на мен ме е на он плюс буст да го направя. Съм дал буст, защото бута още латенцията. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the Ако не rest ти of върви you добре, isn't това as апскейлинга го намали. Да не е на едно. Там си оставя на стандартно. Добре си върви. Това процесор идва ли с Охлаждане паста ли? или... Не. Паста. Не. Как ще идва процесорът и с паста? Не знам. На някой май имаше. И то с боксов охладител има. На Не, боксове той охладител. няма. Той няма охладител. Да. He's the Hogwarts Това ми caretaker. препоръчваш да си Looks no взема. worse for wear. И края на аута. Hello, Mr. Moon. Малко You met по-скъпчика, Sonny ама... Няма значение. Как я каза? Термал Гризли. Това да не е металната, бе. Не. Термал Гризли, края на аута. What did, Mr. Moon? Термал Аз взех на MX6 с 6 такова. Голяма спринцовка с 6 кърпички. Ще я пробвам и нея, така че и тях ще е хубаво. Каквото и да вземеш се тая. I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. Карбонаут ли каза? I've never seen Крайонаут. Mr. Moon. Крайонаут Екстрим. Екстрима е най-хубавата, ама малко скъпа. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he's... Той няма друга. Има Аеронаут и Крайонаут Екстрим. Да, не има обикновен крайонаут. Той е по-ефтин от Екстрима. По-ефтин е, да. Да, ама Екстрима 2 грама. Тя е 2 грама, пък Крайонаут е 5,5. 2 грама ще Сега стигна за 4 пъти сигурно, 3-4 пъти.
5-6 знаме колко, зависи колко сложиш. Място как съм купил този процес, не съм слагал. Това вече година има и повече. Екстрима, ще да вземем и аз екстрим да я пробвам. Като цяло е най-добрата от всички. 14, 15, 16 вата ли? 14 вата ли? 14,2. Екстрима май беше 14. Да, 14.2. Еми... 2 грама за колко? За 2 пъти ще ми стигне. Даже и за повече. Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Имам паста и от охладителя, от Аурус имам паста и цяло такова и от една друга планка тук имам паста и сега и тая паста имам да си мажа... I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle. Аз почвам някакъв да се обади, дай ми това, дай. Да, на това, нали? It's Hogsmeade. Пен мап. И поправим се. Тук станаха много точки. The Tomes and the Scrolls, добре. И да си направя waypoint. Tom and the Scrolls, ето. Ми дава да си такова. С делото. Tom and the Scrolls. Вътре ли е това или не е вътре? Да, обаче от тук е вратата. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Supplies. Не струват нищо, значи ги купуваме. Трябва да задържаме обаче. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Те мога ги продавам ли си? Да. И те за какво са? Не ти трябва да продавай. При всеки вендор можеш да продаваш на същата цена. И пази си кеша, че ще трябва. Това е скъпия магазин. Скъпо е, бра, еко става. 1, 2, 3. Това не познава парите. Така, визит. То с кое стои, че ти ги искате работи? Чак сега. Не. Оливендър. Това е майче. Това трябваше. Ето. От копче отиваме до Оливендър. Ще го свикнем, ще го свикнем. Гледай каква грида има. С книги. С книги. Вау. Парите си ги пазиш, защото ще трябват. Не харчи пари. Можеш... Да. Можеш и в картичката и... Като дойде време, превод. Пръчкалеше, да? Дрън. Пари приемам. По всякакъв вид. Всякаква валута.
Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes. Лихви няма, какви лихви? Няма лихви. Почти ги декара колко върви, Петко? Няма идея. Вземи, няма да ще продаде ли? Всичко. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Как ли я Finest ползваш? wand-makers in the world. It's a pleasure to meet you. Не знам въобще колко. Now, come with На me. колко дай Let's това? find you the perfect one, shall we? Не помня. Ето. Бая време вече. No, not you. Yes. Yes. Powerful core. 10.5 А сега пръчка ли си купувам? Аз нали си You имам? might do. Here, give this one a try. Да, няма да е. Сега ще бутна Well, половината go работа. ahead, swish. How odd. Това беше. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Идвам. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. Не знам тая каква сделка е сключила с играта, ама като знам какви приходи е направила играта. Писателката колко ще вземе. Сигурност. Точно едно към едно с нейната история. Нищо, че не пише Хари Потър. Ето, точно първи епизод. Така малко барнато от тук, от там, ето, води се по историята. Да, и сега на третата. Третата пръчка ще е нашата. Сега ще се замисли нещо. Дали пък... Добър ден. Дидак. Ето. Yes, I think you might be the one. Here, take it. По историята си е, да. Майти хък. Тък хък. Добре дошъл. Всякакво трябва да правя тук. Curious indeed. Трябва да е... Какво да прилича. How intriguing. Има ли значение? Finish once. Чакай малко. Какво дърво трябва да е? Това е цвят. How intriguing. Това ми се харесва. Тук не знам, трябва ли да правя нещо. Как се тестват тези работи? Curious indeed. Ако ще ми каже какво трябва да избера? Избирам си дървото. Oak. Има ли Oak? English Oak. How intriguing. Curious indeed. 9.5 inches. Викам да не е много голяма, а вие какво ще кажете? Phoenix feather. Exceptionally rare, and a core with a strong sense of initiative. Какво отворите? Пръчка си купувам. Аз избрах, какво избрах, бе? Я знам кой ще избрах. Той е сета, каквото и да избереш сета. Правиш някаква пръчка и почва да я въртиш. Едно и също е. Extraordinary. Да, ето, extraordinary. Another wand, another Едва ли beginning има of a bright and magical разлика. future. Караше на вид. How did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful.
The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather Това core стрим is абсолютно terribly правилен, много selective. ма This will много be малко an процесор excellent match ползва. indeed. And the bond Преди колко between ползваш you сега and your wand едва should only grow stronger. 0,4%. Do not be surprised Бе, at не your знам, new ама wand's ability много to добре ми perceive your изглежда. intentions, Купия се той така. particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Там има Mr. едно-две неща, Ollivander. които I'll let you ползвам, get които to мога да it. гледам, Do но не come знам and дали see мога me да си ги again изкарам if тук като ever I can be of further assistance. докове. Визит, Пипин, пак какво е някакво колбичка. Пипин, колбичка, ето е колбичката. Взехме пръчката. Сърч. Взехме някаква шапка, която мога да я продадем, нали? Я да видим. Тия магии може да си ги подреждаш, ако искаш, като натиснеш Т. Магии. Ами те 1, 2, 3, 4. Те сега си седат. Нямам повече. Може да ги подредиш както ти е удобно. Той после Така ще трябва. Това е заключено. Там много далече. Я се затичай малко, мърда. Welcome to J. Pippin's Potions. Така отворки. Pardon me, sir. Отварки ли ще правим? When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? Ще си купа бира за Not be брат. as showy as spellwork, До but вечера make no някакво да пия. mistake, they are just as powerful. Се пие. They can heal, destroy, protect. You'll discover После all мога of да this soon излезем. enough. As Като it's your спрем да first въртим time in, пръчката. I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Не ги знам бе, дидак. What can I do for you today? Тук нещо без пари, сега мога да го купим. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another Мога time го if you're in a продам. rush today. Чакай, не. Що? Трябваше да се сложи, дава ти 3 такова. И сега моля да си я купа. Не, ти ще вземеш още, няма проблем, не е фатално. Аз не я искам бе. Не е фатално. Нищо не да я купува. Квеста не ти ли го иска, не дей. По-нататък, като захлебиш. Захлебим малко. Да. Да, защото... Чакай сега, какво трябваше? Примерно аз използвах пари за... Чакай да видя. За такъв гир Legendary оранжев. Апгрейдвам си го с пера там и други работи, които ти иска. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new fifth year. Ако стигнем до I там. take it that's you then. Ами надявам се да стигнеш. Starting Ако Hogwarts as a fifth year. You must на be трети, четвърти positively час играта reeling не ти from it хареса. all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Те диалози много ме дразнат, ама... Аз мога ги прескачам сега, ама... Можеш бе, все пак. And Да. this is my shop, Някой the му е Magic интересно Neat. да те гледа. I keep the cart out here because I like a good chat. Те вече са я Много са гледали досадни някои. 100 пъти. Да, иначе. Не сме от модерните от In addition начало. to seeds, I have plenty of plants. Grow everything Да бе, myself. той всеки път по 60, по 80, по 100 евро трябва да даш за преордърта и това ни ти е What say we get you a packet of Dittany seeds? начина на изхранване, да кажеш.
Let me guess. За, ако ти You're искат да after я something гледат, fresh. могат да ме ударат. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Съпорт към стримера, That's everything. което е Better go and find много яко в България. Никой няма. Даже мога да ползват долу кода за Instant Gaming, както ти го направи. Кое? Кода е за Instant, това е линка. Да. Мога да ползвам. Чак на 10 евра някой, като такова мога да ги ползвам. Да ги приместя. Чакай сега. Значи, примерно аз с твой линк купувам игра за 100 евро. И те ми дават някакъв процент там от това нещо. Да, имаш и дето се пълни там и кой левел ставаш. И на 10 евро мога да ги места, да мога да ги изхарча. Да. Като си купува ти игри от там, ако го устроя, и след време, като събера пари, и аз ще си купа някоя игра и ще я играем. Ти имаш ли... имаш линк, да. Има долу CD реферала. I officially have all of my supplies. Ако ти има оферта, тая беше на 43 евро е там, май Deluxe леко. Основната ли беше на 43? Let's see what else we can get into. Deluxe беше 52-50. По-намалени са, аз какво взех? Да бе, тук си взех... 70 в Steam. Взех си това последното, Cyberpunk си взех. Давай. 10 игри ли колко? Оня ден броих, че съм купил от Instant Gaming. Толкова трябва да го правя, сега трябва да го бия ли? Помощ. Ще правиш помпайк. Контрол. Добре. Това беше сложно. Могаме далеч контрол за дочи. Това с потрето. Ето я. След това, което ще го направиш, аз съм си сложил на мишката. Не точно сега, но като ти иска хикс или хаш беше. Z. Z е да фърнеш, да. Това пък е на другото копче на мишката. Стана много. Вратекс, 5 бързи упражнения след половин час. Изостанал. Хикс, ето хикс. Някаква голяма магия ще фърна така. Има така... Айде. Пепел и рози. Бре. Про плюс макс ми тук вече. Про плюс макс, ултра, супер дупер. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. Field guide page. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where Това they беше were. на Sub-Zero. Singer. Магията. Officer Singer. And thank you, again. Проверки. Oh, hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. Взехме си чаша кафе. Чудесно. Тук се купуват дрехти, ама по-нататък. Ти сега много ще ти дават от куфарите. Не купувам нищо, пихме един чай без пари и си тръгвам. Репер да дамидж. Чакай сега, кое трябва? Аха, тук трябва с реперо. Не беше четвърта. И това не беше. Какво беше? С та. Не е та. С какво беше? С 3. Реперо беше 3. Чакай, че. One less thing for Officer Singer to worry about. There, good as new.
Къде още щупи тук? Някаква къща е излезна от някъде. Какво има щупено? Да. Това е паметник, да го оправим. Lucky they didn't do more damage. 5 от 7. Къде имаме още? Къщата. Да оправи къщата, защото е бутна. И... още бутна. Тия кашони ли? Това да поправиш на кашоните. Да ги подредиш. Голямото подреждане. Шопкипъра. Айде шопкипър. Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier Augustus Hill. extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your гледах тези last стримерите, но dangerous тук не encounter, помня дали I съм can ги give гледал you в one such set of тия robes. In fact, what you шивачи. did today. Явно толкова съм ги гледал. Thank you, sir. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Нещо Take без your пари ще time. даваш след. Добре, и сега как да го сложа това? Така, добре. Ето. Чакай. Ето сега, виж това ти дава 5 офенс. Ма не ги купувай, бе. Ти от кашоните без много... пари, бе. I'd say we've earned a butterbeer or two, много ще wouldn't you? намериш. Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The Three Broomsticks is just this way. От кутии и съндъци ще има да намериш. Should you Чак вече на... You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Levioso. Lumos. Accio. Ало, Себастиан. Себастиан, къде отиде? Себастионе, къде отиде? Себастионе. Давай, моето момче. Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. Това обаче мога го преместа. Да е на... Ими... Къде ми опити сега реперто? Але? Защото четвърката ми е по-на... не наложаща. И малко да... Къси ми са пръстетата. Стики ми малко. С тия къси пръстета. Ставаш ако някаква такава голяма клавиатура. Човек, едно време като играехме по загди CS, имах един приятел, с котрето Escape натискаше. Смятай. I just watched a student take down your Котрето Escape, смятай distraction. какви пръсти има. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to Ти me. знаеш, че си грозен много, а? Това мръсник. Let's go. Мясаната Чичо Скруч. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok.
I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on Мъж me. ли? Та Леля, що ми се звучи като мъже? Heard about the attack. Дай малко и I те shall be да looking in on the other погледам на shopkeepers Хари and Потър. То residents само shortly. аз не съм играл. Glad to see you Але two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. да, Леля, що има мъжки глазове? I will say, Да. trolls Защото in много Hogsmeade. хакани. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... Мъже, виж какъв балкон има. Oh, timely. И е срок ли? Was that Lodgok I saw leaving just now? Your Тула. clientele's not Не, what it used to съвсем be, тула. Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that Или if тук I са were the намесени Come now. модерните хора. Затова е No need така. for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough. Надървиха пръчки всичките. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to Май be. трябва да се бием с него по някакво време. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. Хайде до три бронкос. Ай, отвън ще се прикаваме, защото тук имат уши и стените сигурно. Стана вечер. Месец изгрее. Върши нататък, че съм забрал. I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Значи ние сме още Don't want to risk на another detention for getting квеста back за after hours. професора Уизли. Стоя дето. Accept. Така. Select. Map button. Hogwarts map. Добре. Ревелио. Къде ме е Common Room? Къде ме е главната стая? Аха, Great Hall. Що не ми дава? Или не е тук? Его Great Hall. Не се знаем то. Чакай малко. Да. Каза ми Знам, че да нямаш тук такова телепорт светната. Да я идеш до до там. моята стая. Май никъде няма. Ето тук имам. Ето къде е Грифиндор. А, но той не беше светнат, бе, как така? Грифиндора беше светнато. Точно там май трябва да я даде.
Тя трябва да се търса много. Какво е? Добре. Значи това ме е такъв. Нали? Някакъв квест от... Умота ми се езика, не мога да кажа. Оля. Я. Стана, някаква почта. Добре. Беше почта. Знам, пуснал тук някъде да ходя. Да отидах. Това идея, какво направих, често. Професор Фик е на фичка си фигара. Да я карам малко по-бързо аз тук. Нямам метла, още не съм взел. Трябва да бягам. Що няма музичка отзад? То някакви червали носеше. Що не ги даде да направим на шкембенци? Една шкембе чурбичка. Някакви шкембе ако носи. Или да пълним луканки. Виж сега, това съм го светнал тук. Май. What are you up to now? Къде се качи, бе? Към салак. Даваш, откъде ми даваш да минавам? От тук, не? GPS-а, много странен е GPS-а. Трябва да ги търся, аз те да ги светвам, а така. Защото после има fast travel. По-добре, нали? Това го светна. Както обикаляш, чукай ревелиото. Ревелио. Откривам разни работи, като това. Да, те са полезни. Долу дали ще има нещо? I've always said that travel broadens the... Трябва да съм по-близко, явно. Като ти звъни, това тя Валя го обясняваше. Знаеш ли? Звъни има нещо, не. Да, колкото по-близо си до него, по-силно ти звъни. И я свитък такъв. Папирус. Да, бе, те тук има баян и свет. Има, който си искаш. Това го взех. Ечко има. Гея край ли сме? Къде ще? Не, тук свети също. Гоблин артефакт е това. И тук сигурно ще ми светне. Дрънна нещо, ама къде е? Дигам левели, работи. Ревелио. Да дрънчи нещо. А може и да е от другия край, да знаеш. На стената.
Revelio. Който ориентира по звука откъде е. Защо не ми дава да го отварям нещо изкъпа на тъй? Опова се. Имаш ли такова да ставаш невидим? Не. Нямаш магия, нали? Нищо не дрънчи. Като имаш магия да ставаш невидим, тези куфари с окото, които са, дават по 500 жълтака. Вау. Те са доходни, да. Песовче, къде си, мамо стара? Аз защо съм съвсем на друго място, откъде трябва да съм май? О, голям съндък. Някакви ръкавици взехме. Май. Я да видим. Тук си открил, да. Ами да, това е офенс плюс 5. Legendary е такива. Сега няма смисъл да ги апгрейдваш, защото още си малък левел. Постоянно ще ги сменяш. Тук сега може да не е Legendary, може да е лилаво, може да е зелено, обаче ще е повече, примерно офенс, дефенс. Да? Какво да направи? Браво бе, тати! Изкара ли го бе? Ей, сладурче! Да ходим да го мием. За събиране май разни работи. Къде е това, дето свети? Тук сме ги събрали. Му мраз да ми светят някакви неща, като играя. Добре, сега. Професор, аз ако скоча от тук, моля да скоча. Не ми даде. Съм на съвсем друго място, от което трябва да съм. А виж тази жаба, дет ме изплюва. Къде влезах тук? Сяде. Ми сега? Аз съм отишъл на друго място. Защото скачил някъдето трябва. Revelio. Друга сграда. Revelio. Did peeps make you jump? Now. Дрънка, ама там отвънка ми дрънка нещо. Сега търсим професор. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Който ще е някъде горе.
В тази сграда. Revelio. Тук някакви неща. Където удари, там отиваме, нали? Ето. Свитка. Revelio. То, къде са наврял, бе? Нещо лагно тук. Ге, нагоре ли си? Още нагоре. Това нещо, що няма се свира? Hello there. Perhaps you can help me. Сега по-надолу ми дава. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight! It's a bold attack. Was the Minister a boot? You can't imagine how inconvenient travel was before I invented. Oh. Тебе ли трябва да се срещам? Ронен, не. Ти ми трябва фик. Revelio. Добре, или надолу съм. Ми казва, че съм нагоре. Oi, Ми казва, че съм can надолу. you help me? Си маките. Revelio. Едно на къде съм? Protego. Revelio. Кенеф. Сте кенефи с отвари вътре. Някой вари супа в... Reparo. Accio. Revelio. Аз се изгубих. Честно. Не го спя. И като се будиш и го въртиш и където удари, не? We had a ghoul in our attic. Не, наистина се изгубих аз. Revelio. Accio. Levioso. Сирус ми каза да ходя надолу, аз отивам нагоре. Revelio. Давам да ходя нагоре.
Handy resource indeed, your field guide. I'm most... Така се изгубих. И това няма свършване. Revelio. Levioso. Lumos. Reparo. Accio. Revelio. Оставяме някак. Много нагоре, бе. Това професор, че ако мога го намеря и под кимани ще го тегла. Как да стигна до професорчето, който е долу някъде? Скоро, какво става? Изгубих се. То голям замък, голямо нещо. Така. Сега. Тук ми дава, че е нагоре. Heard you defending. Дава, че сме нагоре. Чакай, бе. Така. Нагоре ли сме? Надолу ли сме? Тук сме нагоре. Обаче насам. Его къде се е наврял тук, значи... Ей. Един час няма... Господи, толкова много. Дрънка още нещо. Чай, че той един час не мога да го намеря. Къде се наврял, бе? Professor, I'm glad to see you. Обиколих половината замък. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver! Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything,
It's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But, sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Drugi profesor. Hecat. Revelio. Сега долу имаше нещо. Ето ни да скачаме. Джунджурлик ще е малко. Сега няма. Карай се. Сега не ми дава нищо. Надолу ли сме? Revelio. Малко мацата да погалим. Петко, айди брат, приятна игра. Айде. Хубав ден. Това ли е професорчето? А пак като дойде време ще се чуем пак. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Добре. You know where to find me once you've finished. Опитам да те намеря. Revelio. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed Два to be. рунда. Teraz тук сме надолу. Аз и GPS ще го науча. Два рунда. Позе Crossed Wands. Тук сме насам. Тук сме насам. Revelio. Надясно. Тук сме наляво. Тук сме надясно. Някакъв въжен мост. Пълно до вода. Расте илюминатските очи, да, и тук ги има. Видя ли ги? Как подсказва за илюминатите и тук. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as 'twere only one time per week, I can plunge the boy's lavatory, not for the heat. These peas will make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, so Revelio. confine me inside of a jar. But he failed us. It was granted my privileges, being handsome and Тая карта. Ето и тя има. И в картата има карта. Сега.
Уи! Слънчево затъмнение ли имаше? Така ми се видя. От облака. Glad you could make it. Това Lucan's го just over there. запалихме. Levioso! Ето го. С тебе ли трябва да си говоря? И с тебе трябва. Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. So we're determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, Бърка от спане, the аз winner is мога да awarded направя a някаква prize. следобедна дрямка половин час. Interested? След малко. Като ида да му хапна. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. 4. Your first time I'll pair you with Sebastian. Ай, Next трябва да time, си you'll взема need to бира. bring a partner along or duel alone. So, Съм care to сигурен. step into the Дали ми ring? се пие. То Get съм me да in е, the давай. ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. Тоест, ти си го пишеш, какво да пише? Fringo! You'll bet on that! Levioso! Give him what for! Is that all you've got? Perhaps one day I'll sign up for a round. Ти си пишеш какво да... Nice work. Ти си слагаш, дека. Sebastian wasn't wrong about Те you. питат за името. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be Oh, the next see. school champion. Brilliant. Си малко по-идеен. I shall. Повече от мене, In мога да fact, измислиш the някакво second хубаво duel име. is ready when you are. And as a fully initiated Сигурно много member, хора са написали you get Хари access to the Потър. official Crossed Wands Нали, training dummy. Хари Very Потър. good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Или Hermione Granger. Hope to see you back here again. Чао. Тей. Това го взех. Westlock. Реален свят всички тези работи ме дразнят. Да ги минавам всеки път. Взех. Това ми... някаква дръжка ми даде. Добре. Аутфит. О, това май е окей. Да ми даде някакви работи. Така. Ще трябва да се отворя. Тук имаше нещо. Glad you're back.
Аз още един път трябва да бия. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Добре. Levioso! Keep trying. Accio! Lumos! Nicely done. Levioso! Lumos! Good one. Добре, как трябва да свърши това? Levioso! Lumos! That was something. Excellent Дай. ball. Давай натам. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Реално не са разбрали за правата между игрите и реалните герои и няма прилика като FIFA и PES. Така. Win 2 rounds of Cross It Once. Next time you need a partner for Crossed Wands, don't hesitate to call on me. Къде да го играя това второто? Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Awesome. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Ще те размажа. Така беше. Ще те размажа. Колкото е името на Челси, пише друго, аха. Protego! Lumos! Levioso! Accio! You're better than that. Levioso! Protego! Oh, there goes my wager. Perhaps one day I'll sign up for Мога да a не round. си натискаме Windows бутона, ще е хубаво. Bravo. I gave it my all. Браво! You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, Толкова е тъпо they'll да really have it in for you. пишеш нещо You'd друго better keep practicing if you want a chance at winning, от името на or at Челси. least surviving Ще the next играеш round. футбол. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. Екат. Revelio. Ще не са до професорчета. Мисля, че горе-долу и GPS-а го разбрах. Тая май го гониш с стара. Край. Ау, оф Хердония. Revelio!
Дрънка нещо. Знам къде е. If only a new student to help me with my sad predicament. Сме насам. Ето тук май беше тая. Ето я. О, виж горе I къде е trust такова. Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. Къде има светъче? Още 4 трябва да намеря. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Учим нова Professor. магия ли? Yes. I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. 32, ма... Май може да взема по-ефтина с 36. Че дойдеха едни G-скилове. И тя мога да поевтине. Ние само да ги съберем. G-скилове ми харесаха повече. О, бъркам копчето, майка му стара, бе. Good work. Това е инсендио, какво прави? Лумос, я да го имам. Къде е това инсендио? Аха. Това май ми трябва и може би трябва да го сложа е тук. Ще видим, може би след 15 може и да я вземем. Зависи какво има. Incendio. You're getting it. Keep at it. Leviosa. Revelio. Yourself. Revelio. Трябва как? Повече от 4 такива не мога. Всяко ми трябва реперо. Трябва да го сменям в движение. Revelio. Сам наляво. Revelio. Тук трънка нещо някъде. Тихо, Миша. Тук сме. Реално е, дето един час го търсих одеве. Ще чакаме. There you are. Имам да пусна една вода. И мога да си взема нещо да замеза. Имам да се заредат тези слушалки 2 минути. Да изкарат още 1 час.
Мериксини вафлички. Малки. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Пак трябва да се връщаме до Себастиан. Но всичко се върти около него. Revelio. Ничего. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Вечерта трябва да се видим с него. Ще се видим. Секунда да прегледаме социалната мрежа, да не изпуснем нещо интересно, защото Rebellion Simulator имаме тук. Бре. Добре, продължаваме. Себастиан. Вечер ли вече? Вечер, запалили сме свещниците. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. Let's go. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be.
cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. First space. Vai. Space, F. Space. F. Space. Motor. Hello! Pika, how are you? TC mod activated. Ja, smena. Teddy investigates suspicious behavior. Bank, figure we result in quest favor. Трябва да се паза от това ли бе? И какво трябва да направя? Не ме вижда, изчезвам. А така, разкарай се. We all is good. Гле. Горе ли трябва да ходя? Не ми надолу съм. И аз как да избягам от тоя? Incendio. Levioso. If I can see. Примерно така. Levioso. Incendio. Accio. Тук съм бе. I think I thought you could sneak past me, hey? I've caught you. Добре, хванаме, да. Sneak into the library. Добре. Но, как да се промъкнем? Трябва да ги забаламосваме, така ли? Примерно. Whoever's there, you'd best get yourself back to bed. Добре, текат ми се от двете страни, аз как да ги забаламосвам? Добре, той му хванахме долу цаката, първия. И аз как да съм невидим, като нямам невидимка? Аз не съм взел такова. И той ме видя отзад. Нямам, не съм взимал невидима. За невидимост. Тая последната, ето е взех за... Мен ми трябва...
Дали ми трябва това? Не. Аз съм го взел това. Сега трябва да си намеря мисия. Ема как ми са? Ми бяха мейн мисия. Али си избирам някакви от тия, примерно. Виж. Квест. И това ми е квеста. Талто Себастиан. И като говорим с Себастиан, и той макара на това вечерта. Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. What will happen if we're caught in the restricted Дали section? няма да направи сега да си го научи Detention, това? no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the Няма librarian? да направи. Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books, so do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. See there? That's the door we need to reach. And Yeah. those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Ето да е. Сега го взехме това. Сега го взехме това.
Сега трябва да си го сложа това, нали? Ето го. Обаче на коя? Мисля, че тази не ми трябва в момента. Огъня, ли? Що огъня? Чакай сега. Лумуса. Ама той сега не ми трябва лумуса. Айде. Така. И сега. Levioso. Accio. Levioso. Не това е проект. Така, сега. Това ми е на четворката. Кой го забаламосва малко това? Still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Why do we need a key? You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust Давай me. ключа. Колко време може да си да така? The key. Here it is. Не видим. Is someone there? Не, няма никой. Няма никой. Бъркаш се нещо. That wasn't so difficult after all. How to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Той не видя. By its cover, I say. Use basic cast when addicted lore. Той фигурата е това Discard Location. Добре, това го знам вече. Ghost, don't let her see you. Ело, иди виж какво става там. Should be in the clip. There's no need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Видимостта е безкрайно Does the Hogwarts добре. matron have nothing that can help Anne?
No. We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Тая ръчичка ще се скри. Тук това беше сега работа. Още един свитък трябва да намеря. Sebastian Cello and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Сърце ме ми изкара къла. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Това сега да не ми каже, че трябва да направя реперо или какво беше това? Ревелио. Дето го нямам в момента, трябва да го сложа. Репер. Трябва ли да се крия още? Гледам, че ще свети червенко от някакво. Вече викам да си да без невидим. Of course, traces of ancient magic. Той ме кара. There must be more to this room. Това е книгата. That's it. Investigate. Да. Някакви духчета, кое има? Да слезем долу, нали? Тук стана доста страшничко. Нещо ще ми изкарва ли пак акъла? Where might this lead? О, ето взехме пак шапка, дето одеве я продадох. Към мисля, че няма... Не трябва да се крием вече. Levioso! Accio! Levioso! Reparo!
Accio! Ah, I need to wake up that rune over there. Как го събуд? Reparo! Levioso! Reparo. Not surprising. Guards at the ready. Protego! Levioso! Levioso! Много комбото става нещо страшно. Хиксове, зетове. Това как го направих? Беше яко обаче. Това дали беше? Аз с G мога се хилвам. Така някакъв му взех направо главата. Levioso! Accio! Reparo! Добре, тук се получи, що годи добре. Revelio! This must be the way forward, but to where? Reparo! Nearly there. Best keep my wits about me. Reparo! Levioso! Reparo! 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 Levioso! Accio! Така че нещо не мога да свана тук. Какво се случва? Так почна да бия. Reparo! Reparo! Levioso! Accio! Reparo! Reparo! Как е, бе? Скочи напред, бе. Мисля, че го усетих. Като такова, тук като вземе да ся като мине. Удрям го още веднъж и като дойде другото и давам напред. И изчезвам. Панахме от цаката. Трябва ли да се бия с тия? Protego! Levioso! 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 Protego! Reparo!
is a book after all. Де, не гледахме ли в този бидон вече? Правда, бе? Изведнъж станахме много плодородни, а? А, не е Дъмбълдор. You wanted to see me, Headmistress Fitzgerald? Моргана. Professor Тя Rackham. вече пораснала. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Тя McCall. Моргана какво общо има We с Хогвартс? understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Че тя не Especially е in в light of тази your история. unusual situation, starting as a fifth year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild. Милодата трябва да се налее. It was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Малко припимства да ева майка. А човек 2-3 дена да е трезвен и му се припива. Няма утре. Ставаме. Sebastian. Трябва да сме в кондиция. Ето то шаша In ведет the ма. restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must Sebastian take Mago this to zagazi. the headmaster.
But that being said, Peeves informs me that Играй ми you се didn't такова. come alone tonight. Малко нов са дали да ни направим. Coerced you. I Половин would един have you час, tell me. 2-3 състезания. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Това е. Да го спалям ли да го качвам в тулото? 4 часа. What Трябва да го will your спра. uncle say? И ми се занимава да режа. Quest complete. Добре. Беше сложничко, между другото. Така. Така. Рестартирам и идвам.